училище в Рига, техническа гимназия в Рига, решава, че част от учениците се сблъскват с големи трудности, когато се занимават с точни науки, когато изучават точни науки. И всъщност затрудненията в самото начало на изучаването на даден предмет само задълбочават проблемите по-нататък. Децата упорито не разбират същността на предметите, които изучават. Единият професор, с който се запознахме от Рига, е, как да кажа, доста интересна, нестандартна личност. Той обича да обяснява нещата на своите ученици посредством карикатури. Трябва да ви кажа, че аз ще ви раздам по една брошура на всички с този проект, но бихте могли да видите основата на настоящия проект GoErudio на един друг сайт, който е само GoErudio. Този е GoErudio Project или нещо от сорта. Когато потърсите в интернет, ще го намерите. И там можете да видите всички неща, обяснени и обрисувани също така с карикатурите на въпросния преподавател. Всъщност проблемите, с които... Я да видим как. С двойницата не значи става. Добре, окей. Така, значи виждате, ако виждате всъщност, научните теми се преподават посредством ориентиран към теорията подход и той много често създава затруднения, блокира по-нататъчното изучаване на дадена наука. Също така, учениците остават с впечатлението, че науките са трудни, оттам нататък това ги води по-нататък в изучаването на предметите. Допълнително се затрудняват нещата. Методите и средствата за обучение често остават непроменени през годините, дори казват и с десетилетия. И във връзка с това, въпросният проект си поставя един набор от цели, които иска да постигне. На първо място да събере учители и ученици в едно съвместно усилие да обясняват науката чрез достъпни обяснения, чрез достъпни модели. Трябва да ви кажа, че повечето създатели на модели, например в Рига, откъдето е излязъл този подход поначало, са самите ученици. Тоест, вие сте източника на разбираемо знание за вашите колеги съученици. Много как да кажа, достъпно може да се окаже, когато обяснението дойде от някой, който седи до теб на чина, отколкото ако се чете теория, например, в учебник и може да се стигне до абсолютен блокаж. Проектът представя една методика за обучение, която стъпва на активно включване на ученици и на учители и се прилага в физика, химия, математика, биология, т.е. говорим по-скоро за точните науки, за природните науки. Тази методика позволява, както ви казах, на учениците да обясняват сложни формули, физични закони и концепции чрез примери, които са разбираеми. И да, разбира се, изисква активно участие от страна на всички в процеса, т.е. учители и ученици. Сега, проектът GoErudio използва модели. Трябва да ви кажа, че минахме през няколко партньорски срещи, на които достигахме до затруднения, до изчистването на това, кое е пример и кое е модел. И аз направих една малка допълнителна презентация, но всъщност мога да не я използвам нея, но просто да ви кажа какво всъщност имат предвид, че е модел колегите от Рига и с което всъщност всички се съгласихме. Значи да си представим, например, законите за трите агрегатни състояния, трите основни агрегатни състояния, твърдо, течно и газообразно. Пример за тези състояния е, да речем, водата в формата на лед, течна и изпаряваща се. Обаче много хубав модел, който е изработен във връзка с тези три агрегатни състояния е, например, да си представим група ученици и тяхното положение в Вселената, в пространството по време на един учебен ден. Значи, докато са седнали в класната стая по време на час и извършват минимални трептения само около мястото, на което седят в момента, те са в твърдо състояние. Няма никакво движение. Нали така? Когато са в междучасие и започнат да се движат, да отидат да си купят нещо за пиене, за ядене, да си говорят с този бион, тогава са в течно състояние. И в момента, в който приключи учебния ден и те се пръснат по домовете си, тогава стават газообразно състояние. Тоест, използват се обяснения от съвсем различна сфера, която не се докосва до съответния предмет,
от когото трябва да обясняваме някакво определение, някаква концепция. Друг пример за модел и разликата между модел и пример. Да речем дифузия. Нали? Навлизането на молекулите на две вещества, които са в едно и също състояние, да речем две течности, една между друга. Пример е една колба с вода, в която е изсипано мастило. Нали? Две течности, една в друга и започва така едно разпространяване на мастилото сред водните молекули. Това е пример. Нали? Обаче моделът, защото примерът борави с самите молекули, не можем да ги видим нещата в дълбочина, така както ни позволява модела. В модела, който обяснява дифузията, имат две турбички с бомбони, дръжета, малки. Едните са бял шоколад, другите са тъмен шоколад. Събират всичките в една турбичка, раздрусват се хубаво да се смесят и това вече е дифузия, според модел, създаден във връзка с проект Долар-Рубио. Така. Сега, в портала на проекта искам да ви раздам тези брошури, защото смятам, че ще ви бъде полезно. Трябва да кажа, че стотици модели и обяснения успяхме първо да оформим като международен екип и след това да ги преведем на всички езици. Тоест, имате всичко на български, на английски, както желаете да го ползвате по такъв начин. Смятам, че биха ви били доста полезни. Да не говорим, че някои са интересни. Все пак ваши връстници от другите страни са... Така, да ми оставите. Все пак те са изработени от ваши връстници. Така че, включително и езика, начина по който се представя информацията е близък до вашия. Ето, ето и тези останалите, защото смятам, че няма да се може да всички. Така.